Даниела е изключителен манипулатор. И ако това не го вижда мъж като него, значи той трябва да се върне в първи клас. И знаеш кое? Аз за пореден път се убеждавам, че не е от този, който яде баницата. Какво беше там с баницата? Да. Докато има мъже като него, ще има жени като Даниела. Тя го продава като нещо, което е правилно. За младото поколение или за който и да било. Много от нещата, които тя казва, са верни. Но начина, по който тя го вярва, Даниела проче няма емпатия. Това просто тук може да го видиш. Тя няма емпатия, тя няма чувства. При нея всичко е материя. И ако в моят духовен свят и с цялата опитност, която аз имам, знам, че това води само единствено до тежки депресии, зависимости и тежки психически заболявания. Човек, който няма емпатия, е точно път на там. И колкото повече ние даваме грешни сигнали на тия момичета, че това е правилно, толкова повече ще заприличат на Дани, която не харесва себе си видимо. Съгласна съм. И толкова повече, вижте, аз нямам нищо против Дани, познавам я. Даже сме били в една компания. Не е нужно да имаш против, за да Но си не кажеш го нещата. адмирирам и не съм съгласна това да се дава като пример. Това не е пример. Това е жалко.